Това е реклама. Рекламите се опитват да ти кажат какво да правиш. Аз ще гласувам за партия Аман, защото искам да се облажа. Искам най-накрая да победят олигарсите в тази държава. Или казано по друг начин, на гласа на народа: запомни едно, партията ни е много по-добра от партията ти. Аз съм Деница Стефанова, потомствен олигарх по линията Медичи. Гласувам за партия Аман, защото знам, че излязохме от ретроградния Меркурий. Гласувам и защото допускам, че обещават на всеки ученик личен ИЦО хазарта. Вместо кюфтета, безплатни аксесуари за джакузи и въртолет, а за всяка средностатистическа глава от населението персонален олигарх Аман. Здравейте, българи от СОЙ! Говори един ваш бъдещ представител. Приятно ми е. Съвсем скоро ще се видим в парламента. Защо? Защо да гласувате за партия Аман? Защото тя ще се отърве най-накрая от българския народ. Бързо и качествено. Обърнах се към българите от СОЙ не случайно, защото ние сме партията на българските олигарси. Бъдете внимателни, гласувайте с 0 за нас. Нашата цел е да обединим българските олигарси, които са систематично поругавани от българския народ. Как финансираме своята кампания? Отговарям ясно и категорично. С членски внос на олигарсите в България. Ако не гласувате, вашият глас се смята автоматично за глас за партия Аман. Можете да гласувате за партия Аман, като скъсате, наплюете или изгорите вашата бюлетина. За разлика от другите политически организации, ние от партия Аман не ходим при народа, защото народа идва при нас. Аз ще гласувам за партия Аман, защото тя най-накрая ще се отърве от българския народ и ще настане времето, наистина времето на българските олигарси. Гласувайте на 0. На 25 май ще поругая моята интегрална бюлетина и ще подкрепя партия Аман.